и най-вече за вашите аплодисменти за Ивета Илиева. Браво! Браво, Ивета! Да. За чиста и свята република, стихотворение от Иван Илиев. Нека за миг си припомним онези, които загърбиха дом и имот. Поеха тънливия път на борбата и скъпо платиха със своя живот. Дякони, даскали, прости урачи, повярвали всички в общата цел, пожертвали всичко, което обичат, обхванати в купум от полива смел. За чиста и свята република, за чиста и свята държава, едни в борбата ще паднат, но други напред продължават. Балканът свирепо се мръщи, реката сърдито бучи, над всички гробове незнайни, победен сигнал ще звучи. Браво!